И здравейте, че аз съм Паслан 39 и днес ще ви покажа ще ви кажа за какво служи честа капан. И така, сега ме гледайте. Ето, така. Правя го така, как да го обясня, лесно да го кажем, в смисъл, така видимо да се каже, което не е направено, че да не се вижда TNT-то и не е направено сложно, че да може директно да бие жертвата, която иска да грифа честа. Но го правя така, че да ви покажа за какво служи. Ето и ако няма вътре, той ще почне да бяга и затова можете да си сложите такова TNT. Доста яко. А сега направо ще ви покажа за какво служи. Ето, това е чест капан. Той реално е нещо като червена факла. И да, дами и господа, дано ви е харесало. Това беше от мен. Чао!